Благодаря. Уважаеми господин Марешки, каня ви да вземете думата от името на ВОЛЯ – българските родолюбци. Уважаема госпожо Люпен, уважаеми господин Анеманс, господин Гога, господин Фиала, драги гости. Много ми е приятно за втори път да кажа добре дошли в София на президенти на патриотични партии от Движението за Европа на нациите и свободите. И особено на госпожа Марин Люпен, призната вече навсякъде за един от новите лидери на Европейския съюз. Още по-хубаво е, че те са тук заради нас, родолюбците от ВОЛЯ. На прага сме на нови избори. Новите избори предполагат и нов избор. Всеки един от нас в тази зала вече е направил своя. Изборът е осъзнато решение. Някои го правят на база на емоциите, други на факти и доказателства. Всеки обаче иска да вземе правилното решение. Ние сме тук заедно, за да убедим нашите сънародници до 26 май, че най-правилният избор е номер 23 – ВОЛЯ – българските родолюбци. „81% от българите поставят националните интереси на първо място. Аз съм един от тях, искам силна и просперираща България, за да има качествено здравеопазване и образование, вътрешен ред и сигурност за българите. Сигурност в собствената ни страна. Ако някой иска да слугува на чужди интереси, прав му път. Европейският съюз до този момент даваше отлична възможност за предателства спрямо нациите и техните интереси. И много политици го правеха заради личната си кариера. Ние от ВОЛЯ обаче сме други хора, с друг морал и разбирания. Ние искаме да служим на народа си, а не да стъпваме върху него, да го лъжим, за да се издигаме. Моите съмишленици, като госпожа Марин Люпен, като Матео Салвини и останалите наши приятели от семейството, европейското ни семейство, искат Европа на нациите. Затова приех поканата да се присъединим към тяхното движение. То вече е и наше. Защото заедно може да поправим щетите, които досегашните лидери на Европа нанесеха на европейските граждани с политиките си. И още нещо много важно. Европейският съюз не е въпрос на подчинение или на предпочитание. Той трябва да е основан на равноправно партньорство. Аз и ние от ВОЛЯ така разбираме смисъла на този съюз. Няма Европа на две скорости, няма деление на богати и бедни, а има взаимопомощ, сътрудничество и общи цели за доброто на народите ни. Това от една страна, от друга, повече от всякога е нужно единство, за да запазим постиженията на Европа пред опасността от наплив на стотици милиони мигранти, щедро и безразсъдно поканени от вече детронираните лидери на Съюза. Тези лидери безславно си отиват. На ход сме ние, истинските родолюбци на Европа. Наричат ни националисти и смятат, че така ни обиждат. Нема е лошо да обичаш народа си, да искаш той да живее добре, да си партнира равностойно с останалите народи. Смятам, че именно това ще бъде за напред успешната европейска политика. В България 64% от избирателите искат нови лица. Ако разгледаме само водачите на листи на нашите опоненти, всички те представляват партии, които през годините или са управлявали, или са участвали в управлението.
и всички те са отговорни за това да ни сочат за най-бедна и най-корумпирана държава. Тогава логичен е въпросът. Те заслужават ли отново вашия безценен глас? Много от тези хора са готови да сменят партия, виждания, само за да са евродепутати. И са го правили. Пред очите на всички ни. Затова обявих война на всичко вредно за българския народ, статукво, картели, корупция, политически брокери и измамници. Ние от ВОЛЯ показахме, че е възможно в политиката да влязат успели с труда си, честни и почтени хора, които наистина могат да направят нещо добро за държавата си. Социолози, политолози, коментатори, какви ли не експерти са впрегнати да заблуждават обществото, че няма алтернатива, че едва ли не хората предпочитат всичко да е по-старому. В същото време всеки трети българин живее в риск от бедност. Аз такава държава не искам и затова няма кой да ми внуши, че алтернатива са социалистите, например. Социалистите, чието управление досега винаги са свързани с тотален крах и бедност. Останалите дори не искам да ги споменавам. Предпочитам да гледаме напред, да вървим уверени и сплотени по нашия си път. Защото заедно с партньорите ни от Франция, Белгия, Италия, Австрия, Чехия, Словакия и останалите пишем новата история на Европа. Щастлив съм, че с ВОЛЯ сме в авангарда на тези промени. Вие знаете, че аз от предизвикателства не се плаша. Да променим Европа, да изземем кратите и бенас. От името на България аз мога да участвам в осъществяването на тази задача. Но всички вие трябва да ми я възложите. Ще завърша с това, че за мен 26 май е датата на възраждането на европейския проект. Идва момента да внесем здрав разум в Европа и да защитим общия ни дом. Благодаря ви на всички. Да живее България!